И май сме в пустоща. Село. Окей. О, не, какво направих? О, не. Какво? Моля ме върнеш в селото. О, мерси. Ако събера достатъчно легла и ги сложа под дракона, или просто ще се телепортирам в някоя пещера. Добре, и това е възможно. Не ме кажи кой е слаб съм, какво направя? Не ме удряй! Умри! Стига бе! То щит, що не работи? Ако намеря от някъде стрели, може да се стрелям с някой. О, не! О, не! Махай се! Айрон. Уапайом. Енда искам да отида в Енда. Искам в Енда. Безопасно е тук, да! Не! Смятам да приключа това видео тук, хора. Ако ви е харесало, задължително се абонирайте за канала. Оставете по един лайк и долу в коментарите напишете какви следващи видеа искате да гледате в този канал. Дали ще са Майнкрафт или каквото и да е.